За трета поредна година събираме къщата от нашия град. Събираме онова, което става извън познатите туристически маршрути. Малко известно или неизвестно. Дали това не е истинския град? Включете се и вие, споделете спомени, снимки, любов. Фестивалът завършва през лятото с награди за най-интересните предложения. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Предлагайте, оценявайте в ефири по пощата, виждате адресите и телефоните. Това място през 1892 е изглеждало така. През август в града се случва нещо уникално. Извършва се първият в България полет с балон. Преди това е започнало нещо друго първо. Първото българско земеделско промишлено изложение. То събира хора от цяла България, че и от цяла Европа. Така под тепетата се озовава един прочут въздухоплавател. Французинът Южен Годар. Той идва, за да покаже балона си «Ла Франс». Първото излитане от 23 полета е на 19 август. В него са Южен Годар и първият българин качил се на балон. Доктор Никола Геннадиев, редактор на пловдивския вестник «Балканска зора». Бъдещ министър-председател. На събитието присъстват княз Фердинанд, представители от Австро-Унгария, Италия, Сърбия, Османската империя, европейски журналисти от вестниците Times, Daily News, Levant Herald и много други. Сред тях е и съвсем младата Елисавета Багряна, която възпява събитието в една поема за стария град. Балонът лети, сподирян от мощни възгласи «Ура!» и химна «Шуми Марица». Геннадиев гледа на града от високото и пише: «И първото ми впечатление беше, че градът прилича до нейде на Неапол, но не Неапол, който съм виждал с очите си, а Неапол, както преди 12 или 13 години съм виждал, един път в спектроскоп». Пътешествието е за 1-2 часа, в зависимост от благоприятствующето време. Имало е и нощни излитания, само при светение на месеца. Една майка обаче се оплаква в пловдивски вестник. «Поштръкляха ти я наши деца с тоя балон. Къщата не ни остана здрав кош». Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по tv@abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Католическият храм Свети Лудвик – една от най-впечатляващите сгради в Пловдив. За съжаление, вече трудно можем да се насладим на красотата й. Тук пред нея, преди няколко години, започна да изниква една иначе добре замислена сграда, която има за цел да експонира мозайките на така наречената голяма базилика. В крайна сметка обаче бе проектирано и построено нещо, което не е само закри католическия храм, но разруши един от най-красивите пейзажи на Пловдив. Така че да знаем, заслужава си да надникнем зад голямата базилика. Храмът Свети Лудвик е построен през 50-те години на 19 век по времето на апостолическия наместник Андрея Канова. Тук е монтиран и първия в България орган. Композиторът Ангел Бокурешлиев свири на органа по време на погребението на принцеса Мария Луиза. По-късно на коледни и великденски служби свири и живеещия в Пловдив чешки музикант Антон Тайнер. В дясната част на катедралата се намира надгробието на българската княгиня Мария Луиза, първа съпруга на Фердинанд, майка на Борис III и баба на Симеон II. Княгиня Мария Луиза била дълбоко свързана с Пловдив и често отсядала в града с благотворителни мисии. Княгинята италианка по происход била изключително вярваща и поддържала силна духовна връзка с Римо-католическата църква. Мария Луиза умира на 31 януари 1899 г. от простуда, малко след раждането на четвъртото си дете, принцеса Надежда. Нейният саркофаг е дело на известния италиански скулптор професор Джентили и под него са изписани последните й думи към Фердинанд: «Умирам, но от небето ще бдя над вас, над децата ни и над България».
През 1931 година пожар поврежда храма, унищожава органа, но след това той е възстановен. На камбанерията има 5 камбани, изработени в германския град Бохум. На 8 май 1932 година катедралата Свети Лудвик е отново осветена от архиепископ Анджело Джузепе Ронкали, бъдещия папа Йоан Павел 23. Архитектурният стил на катедралата е барок. Виждаме много барокови елементи, статуи, полуколони и декоративни орнаменти. През 2002 година папа Йоан Павел II прекрачва прага на храма, за да се срещне с младите католици от цяла България. Вълнуващите кадри от събитието обикалят целия свят. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV klomba.abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Едно от най-романтичните места в Пловдив е около фонтана Деметра в Цар Симеоновата градина. Той е тук от 1892 година, когато се открива първото земеделско промишлено изложение. Фонтанът украсява входа на изложението и когато на следващата година павилионите са демонтирани, той остава. Флорентинският майстор Арнолдо Дзоки извайва богинята на плодородието Деметра по поръчка на австрийския император като сватбен дар за венчавката на княз Фердинанд и княгиня Мария Луиза. Шадраванът първоначално е поставен в София, но монархът нарежда да го преместят в новосъздадената Цар Симеонова градина. С фонтанът на Деметра Арнолдо Дзоки печели първа награда на конкурс в Белгия. В Пловдив е поставен оригиналът на скулптурата, а нейни копия има в Швейцария и Америка. Богинята държи амфора с грозди, застинала в изящна поза, а около нея са засадени бананови палми. По проекти на гениалния италианец са били издигнати паметници на цар Освободител в София, на Кристофор Колумб в Буенос Айрес, на Франциск Азиски в Кайро и на много други места по света. Голяма част от творчеството му е свързано с България. Дзоки създава бронзови монументи и в Севлиево, Русе, Ловеч, Оряхово. Фонтанът се превръща в една от емблемите на Пловдив. Край него хората почиват, играят шах, снимат се за спомен. Годините минават, дърветата около него растат, обстановката се променя. Известно време фонтанът устарява като катедрала, но постепенно някои елементи ерозират до такава степен, че Деметра изглежда осъдена на смърт. През 2014 община Пловдив отделя 145 000 лева и реставрацията започва. На следващата година Деметра възкръсва. От Международния панир Пловдив поръчват копия, което създава пазарлишкия скулптор Спас Кирчев. Ето го. Фонтанът уж е същият вече толкова години, но ако се вгледате в снимките от различни сезони или го посещавате по-често, ще откриете, че той като че ли излъчва различни настроения като жив човек. Различен е през деня и през нощта. Ту е тъжен и притихнал, ту е шумен и весел. Не може да дойдете в Пловдив и да не приседнете при Деметра. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV klomba.abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Символ на Брюксел е това малко човече, манекен пис, пикаещото момче. На Копенхаген тази русалка. Най-популярната каменна фигура в Пловдив е тази на Альоша. И още скулптурни забележителности по тепетата. Кан Крум, Филип Македонски, Юро Михайлов, паметника на Съединението. Всичките огромни, героични, възпитаващи ни в дух на патриотизъм и интернационализъм.
а да си спомним къде се взирахме в годините на нашето детство. При барчето, сърничката, мечката, костенурката. Пред тях се снимахме, играехме, галихме ги. Какви други малки скулптури има в Пловдив? Идва ли някой се е замислял? А като че ли вече не ги забелязваме? Казват, че щастието се крие в малките неща, ние бихме допълнили красотата и изяществото също. Въпросът е дали имаме очи да ги видим. Става дума за малките скулптури в Пловдив, деца и животни, които май забравихме. Най-напред да се срещнем с пловдивските мечета. Разположени са на три места в града, в Цар Симеоновата градина, на Бунарджика и на едно малко по-скрито място – детска градина Чучулига в жилищен квартал Смиренски. Най-популярната мечка е в западния край на Цар Симеоновата градина, край езерцето с пещерата. На това място е живяла истинска мечка, но един ден тя разкъсва мрежата към съседната клетка, където живее сърничка и я убива. Още същия ден мечката стравница е убита. Ето я и другата мечка, тя е на Бунарджика до акведуктите. Полегнала, припичаща се на слънце, не потрепва и когато завани пролетен дъжд. Зрител на пловдивската телевизия твърди, че някога тя е имала мечета, но изглежда са пораснали и избягали. На съседния хълм Джендема можем да открием козела. Колко ли пловдивчани са идвали специално тук, за да се снимат върху него? Неотдавна някой го беше превърнал в зебра. Изкуство или нелепа шега не разбрахме. Козела бе почистен и върнат първоначалния си вид. Но да се върнем в Цар Симеоновата градина. Пловдивчанин призовава да не забравяме бронзовите фигури на момчето и момичето пред детския къткар и ресторанта. Като дете стотици пъти съм ги оглеждал, но все съм се чудил защо момченцето няма пишле. Наскоро някой се опита да ги открадне, не успя, слава Бог. Кой ли стар пловдивчанин в детските години не се е качал на тези сърнички, гърбът им е излъскан от яздещи ги дечица. Съвсем наблизо, на брига на езерото, бяха момчето Сипката и костенурките. При първия ремонт ги разрушиха, при втория не ги възстановиха. Така изтриха много детски спомени. По-добра съдба има рибарчето, край езерцето на входа срещу пощата. То не само не беше разрушено, но наскоро бе възстановено. Най-новата скулптура в градината е подарък от побратимения японския град Окаяма. Тя е на приказния герой Момотаро. А пред градината, с поглед към площада, е момичето с арфата. Пред младоженския дом момче и момиче си играят. Зрители на пловдивската телевизия предложиха да добавим към тази галерия и пеликаните, част от Чадравана пред общината. Ето, получи се цял туристически маршрут. Ако имате малко дете или внук, хванете го за ръчичка и тръгнете. Не забравяйте фотоапарата или телефона. Предлагайте в ефир по пощата Радецки45@abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив. Военният клуб – една от емблематичните пловдивски сгради. По-старите пловдивчани го знаят като Дениато, думът на Народната армия. Още по-старите като дума на офицера. Идеята за офицерски дом се ражда 10 години след съединението, през 1895 година. Три години по-късно градската управа, начало с кмета Христо Геданов, отрежда мястото на ъгъла на Цар Симеоновата градина в началото на улица Станционна, днешната Иван Вазов. Проектът е на френския възпитаник, архитект Никола Лазаров, вече проектирал Централния военен клуб в София. Сградата още не е завършена съвсем, когато пред нея издигат триумфална арка. Пловдивчани посрещат на 27 септември 1908 година своя цар Фердинанд. Току-що е обявена българската независимост. В последния ден на същата година става и тържественото откриване с голям офицерски бал. Тук се събира елитът на града, все едно, че човек се намира в Виена или Париж, спомнят си съвременниците.
Красивата сграда с кулите става една от емблемите на града. Нейният лик е отпечатан на хиляди илюстровани картички. В началото на 1927 година пожар изпепелява голямата зала. С много труд възстановяването завършва още преди края на годината. Военният клуб отново отваря врати, но само за няколко месеца. На 18 април голямото черпанско или по-скоро пловдивско земетресение удря безмилостно и разрушава голяма част от военния клуб. Голямата зала е срината до основи. Пловдивчани от всички съсловия даряват средства за реставрацията. В книгата на дарителите се виждат имената на адвокати, месари, аптекари, книжари, кръчмари, оризари. Прави се нов проект. Строителното дружество Циклоп строи почти на ново дума, този път с железобетон. Нещо невиждано до тогава. Клубът е завършен, но вече ги няма кулите, като че ли е изчезна блясъкът на първоначалната фасада. Тук продължават да се събират мъже в мундири, завършили престижни военни училища и чужди генерал-щабни академии в Русия, Италия, Германия и Франция. На баловете могат да се видят и достолепни пловдивчанки, довели дъщерите си, на оглед за евентуален зет офицер. Старият пловдивчанин Александър Кондодимо разказва: когато имаше бал, целият ден минаваше подготовка, баща ми слагаше риза с колоса на яка, майка ми дългата бална рокля. След 1944 година домът на офицера става дом на Народната армия. Превръща се в истински дом на културата. Главната задача на дома беше да се създава самодейност, да се помага в възпитателната работа и да се стигне до човешката душа на обикновения наш боец. Да се подготвят самодейци. Аз трябва да кажа, че по периода, когато станах началник от 1970 година до 1982, ние имахме към близо 2000 души самодейци. Някога, например, състава смесения хор с оркестър беше 120 души. Оркестър, знаете, 4 гласа, сопран, алт, тенор, баси. Това са една крупна единица по хоровото изкуство. Особено тук да възвеличим българската военна песен. Никога не мога да забравя аз, винаги когато съм репетирал състава, значи, този състав, винаги съм отивал там да слушам великият нашия войник, един завет, един целувайте там изобщо. Хубавото беше, че ние се опряхме на специалистите тук в Пловдив. Театралните постановки събират някой път повече зрители, отколкото залата на професионалния театър. Други състави, особено много силни, които изгради Пловдив и където израснаха много таланти, това беше драматичният състав. Тук вече може да говорим с добри думи за Иван Йончев, който даде цялата си душа, нали, за да може да израснат много таланти тук. Аз за ваше сведение трябва да доложа, нашето израстване на този състав в Пловдив, особено 59-та година. След той, особено тук, когато ние поставихме на сцената и сам воне воен, опасна професия. Трябва да споделя, че мой приятел беше тогава директора на Пловдивския драматичен театър. Това е прекрасният режисьор Димитър Пунев. Там няма публика. Идва при мен и казва: слушай, бе, Софие, какво правиш, нали? Дай да видим какво, ние изгасваме. Тук правят своите първи стъпки десетки бъдещи професионалисти. Някои даже се превръщат в звезди. На нашата сцена израсна Емил Димитров. Емил Димитров, например, Климент Денчев, който даде своята душа не само тук и в българската телевизия, след това и в Канада. Спомням си ги, това са Месру Мехмедов. На сцената на ДНА играе Цветана Манева, на същата сцена пее Мими Иванова, режисира Христо Христов. В литературния клуб творят Васил Попов, Иван Николов, Николай Гюлев. Филмите на представителния киноклуб, ръководен от Тодор Васев, печелят награди на световни фестивали. На много места по света, чрез тях името Пловдив става известно. В началото на 70-те години има идея сградата да бъде разрушена, но тогавашният началник полковник Докторов измисля версията, че в момента тук се реализира важен филм по височайша поръчка
Гледате кадри точно от този филм, утре войната ще свърши и няма как снимачния процес да бъде прекратен. Началниците се съгласяват и Денято избягва съдбата на намиращия се отсреща дом Кудуго. Днес много от съставите са останали в историята, няма вече средства. Военният клуб обаче продължава да бъде дом на културата. Той дава подслон на многобройни културни прояви, концерти, рецитали, премиери. Остава обаче един нерешен проблем. Поне половин век се правят усилия да се върне първоначалния вид на сградата. Ето, този с кулите. Правят се комитети, вземат се решения, въртят се преписки. Преценете сами кое е по-добре. Така или така. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Туристическите маршрути в Южна Италия, примерно, включват не само исторически забележителности, но и посещения в обикновени местни къщи. Тези къщички са на по няколко стотин години, но в тях още живеят хора, които посрещат туристите. Джузепе, примерно, те развежда из стаите, накрая те черпи с череши. Мария от съседното градче води гостите в избата на фамилната си къща и ги черпи с домашен ликьор. Туристите, пресичащи Сахара, могат да се отбият в къщата на Мохамед. Става дума за истинска пещера. Разглеждат кухнята и спалнята. Накрая Мохамед ги черпи с форми, разбира се. И деликатно поглежда към паничката, в която туристите може да оставят някоя монета. В пловдивските туристически маршрути такива глезотии няма. Туристът обикаля под строй и слуша лекции, пълни с дати, имена и мъртва история, която може да се намери и в интернет. Основният маршрут минава през Стария град, където повечето къщи са музей и резиденции, а имената на старите фамилии са вече избледнели. В рамките на проекта Телевизионен фестивал Непознатият Пловдив трети сезон се допитахме до пловдивчани, има ли такива пловдивски къщи, които са далеч от туристическите маршрути, а носят духа на града. Ограничихме се с къщите от 20 век. Макар от втората половина на века, май да нямаме поводи за гордост. В продължение на десетилетия в Пловдив се произвежда единствено архитектурна конфекция, с няколко изключения – блокове кооперации, мутробарок. Един стар пловдивчанин каза ясно – едно време ние живеехме в къщи, които си имат имена. Каскетите, които дойдоха от селата, заживяха в анонимни апартаменти. Ето някои от къщите, за които си спомниха зрителите на ПоТВ. Безспорно най-популярната къща е Джаковата къща, къщата с куличката, кацнала на Джамба Степе. Строена е около 1928 година. Стари пловдивчани разказват, че когато се случва земетресението през април 1928 година, след труса хората излизат навън и първата им работа е не да проверят дали са живи съседите им, а да погледнат към Джаковата къща. Дали куличката е оцеляла или паднала? Джаковата къща се появява в поне три български филма, като емблема на града. Известна е Стайновата къща на Таксим Тепе, вижда се отдалеч. Това е оригиналният ѝ вид. Дълги години изглеждаше така. Сега е обновена. Така. Дали е за добро, преценете сами. Една от най-красивите сгради е къщата с нимфите на днешната улица Христо Гяданов, 17. Строена е между 1910 и 1920 година по проект на архитект Събева. Една от първите жени, българки, избрали тази неженска професия. Минаваме набързо по Пловдивската главна. Тук не можем да открием нещо непознато. Поне десетина къщи на Сахат Тепе заслужават специално внимание. На Хаджи Петрови, къщата с купола, на фотографа Стамеров. В подножието на Тепето се спираме пред бившето гръцко консулство. На Петюфи се спираме пред тази къща. Колко ли души са минавали по Авксентий и Велешки, но не са обръщали внимание на тази красавица? Снимаме поне една къща от Иван Вазов, да добавим към колекцията. И една от Карловска. Родната къща на Борис Христов на улица Тракия. Спряхме се само пред тези къщи, които ни предложиха обикновените пловдивчани. Те не забравиха и къщите, които вече ги няма. В началото на Капитан Райчо, пред и на мястото на Тримонциум. Малко по-нататък беше зелената къща на Русеви.
Всяка от тези къщи има своята фамилна история, свързана е с имената на достойни пловдивчани, които са ценяли човешката индивидуалност. От 21 век май хората са обърнали внимание на една единствена нова къща – кривата къща на Филип Македонски. Крива, ама друга такава няма. Не можем да я подминем като хилядите други. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Пловдив през деня и вечерта вече е различен. Дните обикновено си приличат на работа или на училище, но вечерите в различните времена са различни. Върнахме се 50-60 години назад и събрахме спомени за онези вечери, на споделяния, въздишки, мечти, любовни признания. При вечер е времето на срещите, кои бяха най-популярните места. Под часовника на пощата. Хем следиш времето и отчиташ закъснението на гаджето евентуално. Хем можеш да направиш и един телефон от телефонната кабина. Друго любимо място за срещи – репчето срещу часовника. Чакаш и разглеждаш списанията, лепнати на витрината. Пред кината, най-вече пред Балкан и Република. Пред Моле или Хотел Република. След като тайфата се събере, се решава на къде да се продължи. С малко пари и късмет може да намерите място на терасата или вътре в сладкарницата на Тримона. 2 лева за цяла вечер бяха предостатъчни. Малко повече трябваха за бомбарника и ресторантите. Сладкарниците с маси отвън, като Астория и Ален Мак, се появиха малко по-късно. Нямаше ги ресторантите в Стария град, ходеше се на Сахата, на голям бунарджик с изглед към града. Кръчмите обаче налагаха да се изхарчат по 4-5 лева, ако си сгаче. Далеч по-евтино излизаше посещението на сладкарниците, където се събираше тогавашната младеж. Една от най-популярните беше Мечта на руски на това място. Също Феята, срещу Лайпциг. Младост в другия край на руски. Луксор в Каршияка, сега е клиника Луксор. Тогава в сладкарниците можеше да се прекара цяла вечер и с бюджет от 10 стотинки, колкото една голяма боза или едно виетнамско кафе. В сладкарница Дунав беше тук при да стане пицария през 78-ма. Там позволяваха да си носите магнитофон и да си го пускате, тихо разбира се. А в сладкарница Пролет имаше радиограмофон. Носиш си тавана Битълс, примерно, поръчаш бозата и кеф. Черешката на тортата беше клуб Искра 100 в Бирхалето. Или на панаира в така наречената зала Евмолпия, където се танцуваше. А съвсем без пари струваше чарка по главнат. Някои го наричаха Старгалото или Алая. Колко ли поколения се сменили, но главната винаги привлича неудържимо пловдивчани. Тук развеждаше гости, даже другарят Тодор Живков. Ето снимки от различни години. Само една вечерна, тогавашната фотолента не можеше да снима вечер. Повечето минувачи се усмихват дали главната ни зарежда с положителна енергия и до днес. Като се уморяха разхождащите се, сядаха на тръбите в края на градината, виждат се вляво, купуваха фунийка слънчоглед, оглеждаха момичетата и ги закачаха. Та след десетина тегела и шепа слънчоглед се прибирахме с последния автобус. Идваше времето на маркучите и миенето и на плановите за следващия ден. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Пловдив има всичко, освен море.
Марица до някъде запълва тази липса, особено когато е била толкова пълноводна, че по нея са плували по-големи плавателни съдове от каици. Имали сме пристанище, някъде срещу Панаира, с всичките му атрибути, кейове, че и публични домове. От време на време реката се разлива, старите пловдивчани още помнят последното голямо наводнение през 1957 година, когато по улиците е можело да се видят лодки и салове. Следващите опити за излизане от вече укрепените брегове не се оказаха успешни. Пътешествието до Адата с каик си беше истинско презокеанско пътуване. През 50-те години се появи проект за свързване на града с морето. За добро или за лошо не се стигна до никъде, но мечтата за море остана. Тя, впрочем, е съществувала винаги. Един от най-старите елитни градски клубове се нарича Морски сговор. Той се опитва да свържи града с морето и морските спортове. Вече сме забравили за гьоловете или локвите, големи и малки. Тук пускахме първите си корабчета. Притегателно място за децата от новата махала и ТПЛТ е бил гьолът на южния вход на недовършения в продължение на години тунел под Джамбастепе. Събирала се е толкова вода, че децата са правили салове и с тях са пресичали морето. Вода се е събирала на върха на Бунърчика, между днешните два паметника. На билото на Марково тепе, това са били и места за къпане през лятото. С планирането и строителството на цар Симеоновата градина в края на 19 век, в живота на пловдивчанина влизат изкуствените гьолове. Няма жител на града, когото да не са водили на разходка още от малък, край езерата в градината. Голямото езеро си е било направо море. По водите му се е носило даже корабче, носещо името на Ангел Кънчев. И това езеро, и по-малкото, при Рибарчето, в началото, и водното съоръжение с водопад при Мечката, са проектирани така, че да се впишат естествено в парковата обстановка, като истински езера. В продължение на години лодки и водни колелета порят вълните на голямото езеро. Гребци участват в състезания, печелят титли. Вижте старите снимки, че то си е било почти море. През зимата езерото ставаше парзалка. Днес всичко това е спомен. След два генерални ремонта вече няма езеро, а нещо като водно огледало. Водите му вместо да разхлаждат през лятото, днес се нагряват толкова, че в тях може да се свари яйце, твърдят някои. Да не забравяме езерото в Панаира, тук също сме виждали лодки и моторници. По-малки езерца, да си припомним, има освен в цар Симеоновата градина, също и в Дундуковата. И на други места. Не винаги има вода, особено по време на извънредно положение. Водната площ на Сахата е била току-що популярната на времето кръчма и доста пинали пловдивчани са завършвали вечерта с цопване във водата. Днес не се пробвайте. И за накрая оставихме най-голямото пловдивско море – гребната база. Представлява канал дълъг 2200 метра, широк 120 метра и дълбок 3 метра. Намира се сред зелени площи. Идеята за нейното построяване на мястото на едно блато възбуди противоречиви мнения, но в крайна сметка се получи любимо място за разходки. Главно за разходки, за съжаление. Идеите за превръщането му в масова атракция за сега май не са на дневен ред. Купиха се едни драконови лодки, но май никога няма да си върнат парите. Дали не се отдалечаваме от мечтите си? Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив. Част от живота на пловдивчани бяха и до ден днешен са шадраваните или фонтаните. Каква по-голяма радост в жешките дни и вечери водни струи да разнасят хлад наоколо. За тях споменават още старите пътешественици. За известен филибилийски шадраван пише и Любен Каравелов, но не уточнява къде е бил. Има следи от улица, наречена Шадраван Сокак. Може би става дума за този, който е бил в двора на кръчмата на Караачлията, на житния пазар. Днес хотел Seven Hills. За него пише Никола Алваджиев в Пловдивска хроника. Може по-стар от него да е бил запазеният до днес шадраван в двора на Етнографския музей. За най-известният пловдивски фонтан, Деметра, вече ви разказахме. Той е част от живота на поколения пловдивчани. Вода струи и при Мечката, другия край на градината.
Водни струи се издигат в небесата и от центъра на езерото в Цар Симеоновата градина. Но голямото събитие тук бе поставянето на пеещия фонтан в края на 70-те години. Такова чудо не бяхме виждали. Невероятната за времето си гледка събираше хиляди пловдивчани и гости на града. Днес имаме още по-модерен пеещ фонтан, но ефектът не е същият. Такива фонтани могат да се видят вече, кажи речи, във всеки турски хотел с повече звезди. През 60-те години на миналия век бе разбутан почти цял квартал, за да се построи шадравана с пеликаните пред общината. Бързо стана любимо място за пловдивчани. Някой път водата сменя цвета си, веднъж даже се превърна в Кока-Кола. Фонтанът на Деметра, както е известен, се появи като копие и на територията на панаирното градче. Но там имаше поне два шадравана още от 50-те години. Нашите предци са ни оставили още една водна атракция, така нареченият акведукт на Бунарджика. Той е открит в началото на миналия век. Очевидно идеята е била да се експонира по един необикновен начин умалено копие на римските акведукти, по които е минавала водата за града. Акведуктът бе възстановен наскоро, стана още по-красив, но вандали редовно го нападат и чупят. Каршияка също се здобива с шадраван. Западно от Тримонциум имаше симпатична градинка с мраморен фонтан. Беше едно от най-приятните места човек да седне и да погледа водата. Унищожиха го заради строежа на партийния дом. Днес няма и следа от него. Кога работи, кога не работи, шадраванчето на Бунарджика. Вече в наше време на централния площад вдигнаха внушително и скъпо водно съоръжение, което пловдивчани нарекоха стружката. Последният ремонт на площада го осъди на смърт. Не беше дълъг животът на едно странно водно съоръжение на главната. Нарекоха го Рендето Вьорнер. Не го харесахме. Сравнително скоро направиха нещо като шадраван на колелото на водната палата. С водна каскада бяха украсени стълбите на каменица. Ново водно съоръжение има вече на ъгъла на Източен и Мария Луиза. Агроекспертът Красимир Кумчев и скулпторът Цвятко Сиромашки инициират изграждането на фонтан на плодородието. Смея да твърдя, че Тракийското поле е най-богатото нещо, което съм виждал на този свят. Нали, ми хрумна идеята, че в Пловдив, Пловдив го заслужава това, нали, да се изгради един фонтан на плодородието, който да символизира именно плодородието на Тракийското поле и пряко е свързано с хилядолетната история на нашия прекрасен град. Дано да стане! Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив. Най-големият Маришки остров се казва Адата, в превод островът. А острова пловдивчани наричат парк отдих и култура, който отдавна не е остров. Та Адата, макар да се намира вече в самия град, е едно от най-непознатите места в Пловдив. Сигурно 90% от днешните пловдивчани не са стъпвали тук. За добро или за лошо, това място остана почти девствено. По-голямата част е частна собственост на наследниците на видния пловдивчанин Кочо Хаджи Калчов. Някакви гастролори в града включиха острова в програмата Пловдив 2019 като основно направление, обявявайки планове да го естетизират, социализират и така нататък. Не знаейки, че Адата е частна собственост. Бяха направени опити да се замаже големия гав с някакви прояви на модерното изкуство около острова. Изхарчени бяха огромни пари. Днес няма и следа от безмислената дейност. Имаше две заявки да се направи филм за историята на острова и реката, но бяха отхвърлени, вероятно като немодерни. Докато чакаме някой да направи филм или да опише историята на Адата, да започнем с няколко малко известни епизоди от историята на острова. Според историци, през острова е минавал единствения мост, свързвал изтока и запада. Може би на същото място, откъдето минава днешния мост. Кервани и войски са тръгвали от източната порта и през този мост са преминавали Марица. Има свидетели, които са виждали доскоро при спадане на водата остатъци от мраморни некрополи. Пипали са ги.
срещу острова е било едно от най-старите пловдивски пристанища. През първата половина на миналия век Адата е място за развлечения. Тук идват хора от целия град. 36-37 година, аз съм бил на 7 години. Родителите ми от квартал Кичук Париж ходиха на Адата и от Адата един байюшин с един каик и една голяма такава дървена тояга приказваше хората на острова. И на острова семействата постилаха уделцата, ракейката, бенчето, агнето и беше нещо като изключителна екскурзия от Кичук Париж да отидеш там на Мохабет. Дали корифеите на модерното изкуство са чували за бай Митю Шопа? Наричат го властелинът на река Марица. Нямаше смъртен случай, при който да има удавен в реката и бай Митю да не открие тялото му. Той познава всяко кътче на речното дъно и вършеше работа, която и специализирани водолази не можеха да направят. Градският транспорт до Адата са каиците, пловдивските гондоли. През седмицата каикчиите вадят пясък. Събота и неделя превозват весели пловдивчани, натоварени с дамаджани и гювечи. Веселбите продължават цяла нощ. Бреговете на острова са любимо място на рибарите. Тук може да бъде видян и легендарният бай Иван Карачумака. Още са живи легендите за огромните сомове. Има и живи наследници на хората, живели край реката. Има идеи общината да откупи от собствениците целия остров. Може би е още рано. Дано да озреем и да имаме ясна цел какво да правим с това последно девствено парче пловдивска земя. Предлагайте в ефир по пощата radetsky45@abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.